Здравейте! Темата на този филм за обучение е менюто учебно съдържание. В своя студентски профил, чрез секцията учебно съдържание, студента може да разглежда дисциплините, които изучава, да преглежда информация за преподавателите си, да следи учебния си график, както и да преглежда тестове и курсовите работи, които е предал. Опцията е достъпна от началната страница на студентския профил или от лентата за навигация. В раздел Дисциплини са изброени всички дисциплини, заложени в учебния план на студента, заедно с преподавателите по дисциплините и формата на оценяване. Името на преподавателя е препратка към кратка информация за него, а в края на записа има линк към учебните графици на дисциплината, където могат да се преглеждат всички теми от курса, да се свалят лекции и упражнения, да се решават тестове. В раздел Учебен график е представен списък с действащите курсове по дисциплините и техните начални и крайни дати. В края на реда има препратка към темите от курса. В раздел Информация за преподаватели са изброени всички преподаватели, техните имейл адреси и препратки към дисциплините, които те водят. Списъкът може да бъде филтриран по семестри. В раздел Тестове могат да се видят всички нови тестове, а също така и решените. Към решаване на нов тест се преминава чрез бутон „Към теста“. На екрана се появява информация за темата, продължителността на теста и броя въпроси. Бутона „Започни“ стартира решаването на теста и съответно и таймера за времето. Въпросите се визуализират последователно. След обхождането на всички въпроси на екрана се извежда информация за броя точки, автоматичната оценка и проверка за верността на посочените отговори. С кликане на бутон Информация може да се направи справка за решения тест, дадените отговори, броя получени точки и крайната оценка. В раздел Задания за курсови работи и реферати студента може да преглежда новите си задания, както и архив от минали вече предадени задания. Към преглед на задание се преминава с бутона „Към курсовата работа“. На екрана се визуализират темата, дисциплината, срока за предаване и условията на заданието. Предвидена е възможност за ръчен набор на курсовата работа или качването й от външен файл.